Момчил Инджилов, журналист, кореспондент на Клуб Z в Брюксел. Здравей, момче, радвам се да те видя. Надявам се, че ще те видя всеки момент. Позволявам си вече така по-свойски да си говорим. Ще ми простят нашите зрители, но се познаваме доста време. Какви отстъпки направи Европейският съюз пред протестиращите земеделци? В каква посока вървят там преговорите? Защото паралелно с това виждаш какво се случва в България. Аз виждам и тук. В България... Чета какво се случва. Виждам тук какво се случва. Навръх 1 февруари, когато имаше среща на върха на Европейския съюз, целият център на Брюксел беше блокиран от трактори. Улицата, на която живея, беше блокирана, съседните улици. Не можаха да стигнат до съвета. Пред парламента бяха блокирани, до съвета не можаха да стигнат, защото все пак полицията не позволи това. Докъде стигна Европейска комисия, ще направи една отстъпка, реши да я направи. Урсула фон дер Лайен обяви във вторник, т.е. преди 2 дни обяви в Европейския парламент в Страсбург, че ще оттегли предложението за регламент за намаляване на употребата на пестициди. И това беше изтълкувано като една доста голяма отстъпка от страна на Брюксел, тъй като задължителното употреба на пестициди, задължителното количество, процент и така нататък, доста оскъпяват продукцията. Друг е въпросът, че както се твърди според научни изследвания, че причиняват рак, там определен вид рак и някои други болести, но най-вече те оскъпяват продукцията и изобщо протестът е срещу така наречената зелена сделка. Доста разговаря с журналист, доста обяснение даде пред журналист и българската евродепутатка Атидже Алиева Вели в Страсбург. Аз, за съжаление, този път не присъствах на тази сесия и нямах възможност да присъствам на този разговор. Но става дума за свръхрегулация. Различна степен на транспортирането на законите, защото всяка страна си има свои особености. Нали, слушах човека, който говореше преди малко. И това си е така. Разбира се, трябва да се намери някакъв компромис. Не може едната страна да удря по масата и другата да приема. Защото вие знаете много добре, особено в България, колко се говори за народа с бетлитата. Това е един израз на моята дълбоко уважавана колежка Емилия Милчева. Бентлита или майбаси? За бентлитата говореше добре, то се тайно. Все пак, когато говори Емилия Милчева, човек не може да не се замисли. Тя е много по-следваща от мене в това отношение. Тя следи отблизко нещата. Така че истината е, както много често е някъде по средата и трябва да се намери компромис. Всеки ще направи по някои отстъпки. Вярвам, че така ще стане. Ето, първото нещо от страна на Европейската комисия е направено. Ще се направи един цялостен преглед и ще се реши какво се. Още една тема искам да обсъдим в последните 2 минути от нашето време. За съжаление, днес препускаме поради извънредните събития и изявления и в парламента, и в столичния общински съвет. Денков в Хага среща се с Марк Рюте. Основните теми са за сигурността на Европейския съюз, но със сигурност и приоритетите на България по отношение на Шенген, сухопътните граници, онова, което ни остана да случим. Какво очакваш и прогнозираш, че ще излезе от тази среща или тя по-скоро ще бъде имиджова? Не, няма да бъде имиджова тази среща. Тук за Шенген трябва да се обърне особено внимание. Защо? Защото предстои ново гласуване за приемане в Шенген на България и Румъния, за сухопътно, т.е. цялостно приемане в Шенген, е необходимо ново гласуване от страните членки. И отново Холандия трябва да каже да. Т.е. Нидерландия, извинявам се. Да. Междувременно знаем, че в Нидерландия се проведоха предсрочни парламентарни избори на 23 през ноември. И вече силите получиха друга разстановка. Крайно дясната партия на Херт Вилдерс спечели. И макар че преговорите за съставяне на кабинет пропаднаха, тъй като четвъртата сила, нов обществен договор, напусна преговорите, междувременно популярността на партията за свободата на Херт Вилдерс расте. И след изборите ще има повече депутати в парламента. А парламентът в Холандия, по законите на Нидерландия, всяко решение на правителството, след като бъде взето, трябва да бъде одобрено и от парламента.
Да не забравяме какво се случи, когато Нидерландия каза да за нашето пълно приемане в Шенген. Парламентът се събра и нов обществен договор внесе в последния момент една резолюция да бъдем приети само по въздух и вода, т.е. подкрепи австрийската позиция. И тя дори тази резолюция бе подкрепена от повечето гласували, но не можа да събере необходимите 76 гласа за абсолютното мнозинство. Гласуваха 59 депутати за, 49 против и за наше щастие, в случай, че Нидерландия каза да за пълното ни приемане, макар че то не се получи в крайна сметка. И аз съм убеден, аз лично съм убеден, че този въпрос ще бъде обсъждан. Още повече, дори и Марк Рюте да продължава да е неговото правителство, като временно правителство, дори то да вземе, нали, отново да гласува в наша полза, то пак вече трябва да мине през парламента това решение. А парламента вече е в нов състав. Любопитното е, че партията на Херт Вилдерс изобщо не участва в първото гласуване, което беше много странно и беше изтълкувано по най-различен начин. То така се случиха нещата на практика, да. Да, но това негласуване на хората на Вилдерс бе изтълкувано по най-различен начин. Разговарях с различни хора в Холандия и познавачи на политиката там. Една от версиите беше, че не искат още от началото да настройват другите срещу себе си. А имаше и такава версия, че са били толкова незаинтересовани от Европа, защото знаете, че тази партия е против разширяването на Европейския съюз и на Шенген, че са били толкова антиевропейски настроени, че въобще не знаят какво е Шенген дори. И такава версия, така в кръга на шегата чух. Така добре, че това е важно. Благодаря ти много за това включване, за това, че отдели от времето си. Ще проследим как ще премине тази визита. Разбира се, и нашите международни редактори следят. Държим връзка и с теб. Момчил Инджов, колега журналист, кореспондент на Клуб Зет в Брюксел. Напряко в ефира на твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, и влизаме в политическите разговори от кулоарите на парламента. Останете с нас.